Оф, значи наистина не мога да разбера. Днес си купех един рутер, който би трябвало навсякъде да имам Wi-Fi. Най-накрая, но какво се оказа, че на самия рутер пише хол. Да мога да имам интернет, освен в хола. Така че, честно казано, нямам вече на представа хора, на кой да вярвам. Каквото и да ходя, всички се подиграват и гледат да те използват и да ти вземат парите. И сега не знам, трябва да стоя през цялото време в хола, защото иначе няма да се хваща на друго място Wi-Fi, а пък аз така исках да се излегна в леглото и да си гледам видеа и да си гледам в Инстаграма и си пускам селфите. Сега трябва съм тук само в хола, честно казвам, не знам какво правя. Мисля да не ще се обадя на моята приятелка, да я питам. Здравей, Муцко! Виж, искам да те питам нещо. Днес си купих един рутер, между другото много ми казаха, че е много добър. Обаче, когато го взех, видях, че на него пише хол, така че само в хола се хваща интернет. И не знам какво да правя сега, защото аз искам да си го използвам и в стаята, нали, Wi-Fi, както ми обясниха, само че той става за хол и си чуя какво да правя сега. А пък не ми се ходи чак до там, пак обратно не го връщам. Еми, мислиш ли, че това ще подейства? Добре, Муцко, виж, аз имам ацетон и ако изтрия, значи с ацетона буквите, които пише отгоре хол, ще хваща Wi-Fi във всички стаи, така ли? Добре, Муцко. А знаеш ли какво искам да те питам? Защото между другото има 2 години гаранция и се чудя, ако го изтрия това, всъщност имам гаранция 2 години. А, добре, значи мога да го напиша с маркер. Еми то по принцип пише с червени букви хол. Аз ще го напиша с маркер след това, ако имам някакъв проблем. Добре, Муцко, знаеш ли, много си умна, много ми помогна. Сега ще го изтрия с ацетон и се надявам да я хваща и в другите стаи, освен в хола, че много съм ядосана. Айде, Муцко, айде, много ти благодаря. Ох, може ли да са толкова глупави тези хора, значи, в магазина? Половин час ми говориха, как аз да използвам този рутер, а не ми казаха, че трябва да изтрия надписът, който пише с червен хол и ще хващам навсякъде Wi-Fi. Значи те хора или са ненормални, глупави и прости. Даже се чуди защо ги слагат те хора на работа, като по принцип те изобщо не разбират от работата. Даже моята най-добра приятелка, която пък не е чак кой знае колко умна, но даже тя се знае, а те, които работят с години там, нищо не знаят те хора.